Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в канала, където обсъждаме най-важните финансови и социални теми, които пряко засягат вашето ежедневие. Днес предстои да поговорим за нещо изключително важно, което е от критично значение за хиляди български домакинства. Тази информация не е просто важна. Тя е жизнено важна за всеки, който е пенсионер или има близък, който е излязъл в пенсия преди определен срок. Моля, останете с мен до края на видеото, защото днес ще разгледаме в детайли темата за 4-месечни повишения за всички, които са се пенсионирали преди 2025 година. Преди да започнем, призовавам ви да се абонирате за канала сега, ако още не сте го направили, и да оставите един палец нагоре, за да може това видео да достигне до повече хора. Вашата подкрепа е ключова. Основен проблем – какво се случва с пенсиите и защо точно сега? Дълги години пенсионната система в България е обект на дискусии, реформи и понякога на остра критика. Преди време механизмът за актуализация на пенсиите беше доста по-различен. Години наред сме свидетели на еднократни индексации, които често не успяваха да догонят темповете на инфлация или да компенсират натрупаните разлики в покупателната способност. Много пенсионери с дълъг стаж и значителен принос към обществото се чувстваха ощетени, тъй като техните пенсии, определени в по-ранни периоди, изоставаха значително от тези на новопенсионираните. Системата често не отчиташе адекватно променящите се икономически условия и нарастващите разходи за живот. Пенсиите се повишаваха най-често веднъж годишно, обикновено от 1 юли поте, на швейцарско правило, което представлява комбинация от процент на нарастване на осигурителния доход и процент на инфлация. Макар и стабилен, този механизъм често беше недостатъчен за преодоляване на натрупаното изоставане. Сега обаче нещата се променят и то по начин, който е изключително важен за значителна част от пенсионерите. Правителството в стремежа си да намали напрежението в системата и да осигури по-справедливо отношение към по-старите пенсионери, обяви въвеждането на специален механизъм за поетапно увеличение. Този механизъм предвижда не едно, не две, а цели 4 последователни месечни повишения на пенсиите за конкретна група хора. Целта е ясна – да се компенсира натрупаното изоставане и да се осигури по-добър стандарт на живот за онези, които са се пенсионирали в периоди с по-ниски стартови пенсии или са пострадали най-много от инфлационните процеси през последните години. Това е опит да се адресира проблемът с диференциацията между стари и нови пенсии, като се даде глътка въздух на най-нуждаещите се. Основна част плана – подробен анализ, какво трябва да знаете, кой да се притеснява и кой не. Да разгледаме в детайли какво точно означават тези 4-месечни повишения и кой ще бъде засегнат от тях. Тази нова политика предвижда, че в рамките на 4 последователни месеца, например от октомври 2024 година до януари 2025 година, или друг период, който ще бъде официално обявен и за който ще следим внимателно, вашата пенсия ще претърпи увеличение. Това не е еднократно увеличение, разделено на 4 части, а 4 отделни прогресивни увеличения, всяко от които се начислява върху вече индексираната сума от предходния месец. Кой трябва да се интересува от това? Категорията на бенефициентите е ясно определена. Всички, които са излезли на пенсия до 2025 година. Това включва УОНТ, пенсионери по стаж и възраст, всички, които са придобили право на пенсия за осигурителен стаж и възраст преди 1 януари 2025 година и са им отпуснати такива пенсии. ДУ, пенсионери с инвалидни пенсии, лицата с трайно намалена работоспособност, на които е отпусната пенсия за инвалидност преди посочената дата. 3. Наследствени пенсии, вдовици, вдовци и деца, които получават наследствени пенсии от починали осигурени лица, също ще бъдат обхванати, стига правото им на пенсия да е възникнало преди 2025 година. Кой не трябва да се притеснява, то кой не е обхванат. Ако сте лице, което ще придобие право на пенсия и ще ви бъде отпусната пенсия на или след 1 януари 2025 година, тъй като вие няма да бъдете пряк бенефициент на тези 4 последователни увеличения. За вас ще важат общите правила за определяне на пенсията, както и бъдещите редовни индексации. Причината за това разграничение е да се фокусират мерките върху тези, които вече са в пенсионна система и са най-силно засегнати от натрупаното изоставане. Нека разгледаме няколко конкретни примера, за да стане картината по-ясна. Пример 1. Баба Мария, пенсионерка по стаж и възраст. Баба Мария е учителка, пенсионирала се през 2010 година. Нейната основна пенсия е 500 лева. През годините е получавала стандартните увеличения по швейцарското правило, но все още усеща, че доходите й са недостатъчни.
Представете си, че правителството решава всяко от тези 4 месечни увеличения да бъде фиксиран процент, да речем 2% върху текущата пенсия. Месец първо, октомври 2024, пенсия 500 лев. Плюс 2%, 30 лев. 510 лев. Месец до, ноември 2024, пенсия 510 левети. Плюс 2%, 10 лев. 520 лев. Месец 3, декември 2024, пенсия 520 левето. Плюс 2%, тем корете лев. 530-60 лев. Месец 4, януари 2025, пенсия 530-60 лев, плюс 2%, 161 лев. Писиор 121 лев. Така, в рамките на 4 месеца пенсията на баба Мария ще се увеличи от 500 лев на 541-21 лев, и което е общо повишение от над 8%. Това е значителна промяна, която ще се усеща всеки месец. Тези 41 лева повече могат да направят разликата между това да си купи лекарства или да си позволи малко по-добра храна. Пример 2. Дядо Петър, бивш миньор с инвалидна пенсия. Дядо Петър е на 68 години и е с инвалидна пенсия от 2018 година в размер на 450 лева. Здравословното му състояние изисква постоянно лечение и скъпи медикаменти. Ако увеличенията са фиксирана сума, например по 15 лева на месец, месец първо пенсия 450 лев, плюс 15 лев, 465 лев, месец до пенсия 465 лев, плюс 15 лев, 480 лев, месец трети пенсия 480 лев, плюс 15 лев, 495 лев, месец четвърти пенсия 495 лев, плюс 15 лев, 510 лев. В крайна сметка дядо Петър ще получава 60 лева повече всеки месец. За него, който живее с ограничен бюджет, това е осезаемо подобрение, което ще му позволи да покрие част от разходите за лекарства или да си позволи по-добра храна. Подобни увеличения имат не само финансов, но и психологически ефект. Те показват, че държавата не е забравила за своите възрастни граждани. Пример 3. Елена вдовица с наследствена пенсия. Елена получава наследствена пенсия от починалия си съпруг от 2002 година в размер на 350 лева. Тя разчита изцяло на тази сума за препитанието си. Ако увеличенията са хибридни, първите 2 фиксиран процент, а следващите 2 фиксирана сума, което също е възможен сценарий, месец първи пенсия 350 лев, плюс 3% от 10 пенсия, 360-50 лев. Месец доре пенсия 360-50 лев, плюс 3% от 10 лев, 371-32 лев. Месец трети пенсия 371-32 лев, плюс 10 лев. 381-32 лев. Месец четвърти пенсия 381-32 лев, плюс 10 лев. 391-32 лева. За Елена, чиято пенсия е по-ниска, общото увеличение от над 40 лева ще има огромно значение. То може да й помогне да покрие сметки за ток, вода или отопление, които често са бреме за хората с най-ниски доходи. Тези примери ясно показват как дори на пръв поглед малки месечни увеличения, натрупани едно върху друго, могат да доведат до значителен кумулативен ефект. Важно е да разберете, че тези увеличения не са просто бонуси, а целенасочена политика за подобряване на стандарта на живот на по-старите пенсионери. Ефектът е двоен. От една страна пряко увеличение на разполагаемия доход, а от друга допринасяне за намаляване на неравенствата в пенсионната система, като се даде шанс на хора, които дълго време са били в неизгодно положение. Основна част 2. Изключение от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Както всяка сложна социална мярка, така и тази има своите изключения, потенциални клопки и неочевидни нюанси, на които е важно да обърнем внимание. Защото, както знаем, дяволът често е в детайлите. Изключения. Лунд. Границата 31 декември 2024 година, 1 януари 2025 година. Какво става, ако някой е подал документи за пенсия през декември 2024 година? Пенсията му е отпусната формално на 5 януари 2025 година. Според формулировката до 2025 година и това лице вероятно няма да бъде включено. Винаги проверявайте точната дата на отпускане на пенсията в вашето пенсионно разпореждане. Много е важно да се уточни дали критерият е дата на възникване на правото или дата на отпускане на пенсията. Обикновено е дата на отпускане. Специални категории пенсии. В България съществуват различни видове специални пенсии, например за военнослужещи, за творчески дейци, за участници във Втората световна война. Обикновено тези пенсии имат специфични правила за индексация. Необходимо е да се изчака официалното постановление или закон, за да се разбере дали и как тези 4 увеличения ще се отразят на тях. В повечето случаи обаче, ако пенсията е била отпусната преди 2025 година, тя би трябвало да е обхваната. 3. Хора, които работят и са пенсионери.
Ако сте пенсионери и продължавате да работите, вие пак ще бъдете бенефициент на тези увеличения, тъй като те се отнасят до размера на вашата вече отпусната пенсия. Всякакви бъдещи преизчисления на пенсията ви поради продължаване на работа ще бъдат правени върху вече увеличената сума. Клопки и подводни камъни. Лунд – административни забавяния. Въпреки че идеята е увеличенията да бъдат автоматични, винаги съществува риск от административни забавяния. Националният осигурителен институт, НОИ, обработва огромен обем данни. Важно е да следите внимателно банковите си извлечения и пенсионните си фишове, за да се уверите, че увеличенията са начислени коректно и на време. В миналото е имало случаи, когато автоматичните преизчисления са отнемали месец-два повече от предвиденото, като разликата е била изплащана с задна дата. Грешки в изчисленията, човешка грешка или софтуерен бъг могат да доведат до некоректни изчисления. Ако смятате, че размерът на увеличението не е правилен, незабавно се свържете с НОИ. 3. Ограничения, свързани с тавана на пенсията. В България има максимален размер на пенсията. Ако вашата пенсия вече е близка или достига този таван, възможно е увеличенията да бъдат ограничени до достигане на максималния размер. Трябва да се уточни как точно ще се процедира в тези случаи. Дали увеличенията ще спират при достигане на тавана или ще има изключение. Неочевидни нюанси. Лунд. Взаимодействие с други социални помощи. Някои социални помощи и добавки могат да бъдат обвързани с размера на получаваната пенсия. Увеличението на пенсията може хипотетично да доведе до преизчисляване или дори прекратяване на някои други помощи, ако те имат доходен критерий. Трябва да се проучи внимателно дали това е приложимо за конкретни видове помощи. Повечето универсални добавки за пенсионери обаче обикновено не са засегнати. Отражение върху минималната пенсия. Ако увеличенията са процентни или фиксирани суми, това ще доведе до повишаване на всички пенсии над минималната. Възможно е обаче минималната пенсия да бъде също преизчислена с отделно решение или да се повиши прагът, така че да не се стопят разликите. За хората с минимални пенсии може да се предвиди допълнителен механизъм или гарантиран минимален ръст. 3. Швейцарското правило и бъдещи индексации. Тези 4-месечни увеличения са извънредна мярка. Това не отменя редовната годишна индексация по Т на швейцарско правило, която обикновено се случва от 1 юли всяка година. Бъдещите индексации ще се изчисляват върху вече увеличената пенсия, което е добра новина. Тоест, тези увеличения ще имат дългосрочен ефект върху бъдещия размер на вашата пенсия. Практически съвети какво да направите. След като вече сте наясно с обхвата и нюансите на тези увеличения, е време да поговорим за конкретните стъпки, които трябва да предприемете. Лунд. Проверете статуса си. Първо и най-важно, уверете се, че попадате в целевата група. Имате ли отпусната пенсия преди 1 януари 2025 година? Коя е точната дата на вашето пенсионно разпореждане? Тази информация е налична в вашето разпореждане за отпускане на пенсия. Онлайн проверка. Най-лесният начин да следите размера на пенсията си е чрез електронния портал на Националния осигурителен институт НОИ. Можете да получите достъп до информацията си с ПИК, персонален идентификационен код, издаден от НОИ, или с електронен подпис. Препоръчвам ви да си извадите ПИК, ако все още нямате такъв. Това ще ви спести много време и усилия. Чрез ПИК можете да видите всички плащания по вашата пенсия, както и справки за осигурителния ви стаж и доход. Лично посещение. Ако не сте компютърно грамотни или предпочитате личен контакт, можете да посетите най-близкото териториално поделение на НОИ, ТП на НОИ по местоживеене. Носете личната си карта и пенсионното си разпореждане. Служителите там ще могат да ви дадат актуална информация. Съберете необходими документи. Превантивно. Лична карта. Винаги я носете, когато посещавате държавни институции. Пенсионно разпореждане – това е официалният документ, който удостоверява правото ви на пенсия и нейния първоначален размер. Запазете го добре. Банково извлечение. Преглеждайте редовно извлеченията от банковата си сметка, където получавате пенсията си. Това ще ви позволи да проследите дали увеличенията са начислени. 3. Какво да направите, ако увеличенията не са приложени автоматично или има грешка? Изчакайте разумно време, дайте на системата малко време. Понякога може да има леко забавяне от няколко дни или седмица. Свържете се с НОИ, ако след първия месец на увеличение не видите промяна във вашата пенсия или ако размерът е различен от очаквания, не се колебайте да се свържете с НОИ. Можете да го направите по няколко начина. По телефон НОИ разполага с телефонен център за обслужване на граждани. Номерата са достъпни на официалния им уебсайт.
Писмено запитване. Можете да изпратите писмено запитване по пощата или по електронен път, ако имате електронен подпис. Лично посещение. Отново, личното посещение е опция, особено ако предпочитате директна комуникация. Подайте жалба-молба. Ако след контакт с НОИ проблемът не бъде разрешен, може да се наложи да подадете официална жалба или молба за преизчисляване. В тази молба трябва ясно да посочите вашето име, ЕГН, номера на пенсионното ви дело, текущия размер на пенсията и да изложите причината, поради която смятате, че има грешка или пропуск. Може да приложите копия от пенсионното си разпореждане и банкови извлечения, фото. Следете официалната информация. Винаги се доверявайте на официалните източници, уебсайта на НОИ, Министерството на труда и социалната политика и новинарски емисии на утвърдени медии. Избягвайте слухове и непроверена информация. Абонирайте се за бюлетините на НОИ, ако имат такива, или следете регулярно сайта им. Консултирайте се с специалист. При особено сложни случаи или ако имате съмнения, че не получавате справедливото си обезщетение, не се колебайте да потърсите консултация от адвокат, специализиран в социалното и осигурително право, или от счетоводител, който има опит в пенсионните въпроси. Заключение и последен призив. Както видяхте, тези 4-месечни повишения не са просто поредната новина, а значима възможност за хиляди български пенсионери да подобрят финансовото си състояние. Те представляват сериозен опит за компенсиране на натрупани несправедливости и за осигуряване на по-достоен живот за възрастните хора. Не подценявайте тази информация. Бъдете активни, информирайте се и следете процеса. Вашето финансово благополучие е във ваши ръце. Надявам се, че това видео ви е било изключително полезно и информативно. Ако имате въпроси, мнения или искате да споделите своя опит, моля, направете го в коментарите отдолу. Вашите истории са важни за всички нас. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. Така ще подкрепите работата ни и ще помогнете на повече хора да достигнат до тази важна информация. Благодаря ви, че бяхте с мен и до следващия път. Останете информирани и финансово грамотни.